хора, аз съм Свенстейн и тук има много хора при мен и сега нещо ще правим. Какво ще правим? Оцеляваме тъп тебе. Не, Ще няма опиш че дракона. Ала, бе, мани го той дракон, бе. Тогава дай командата, искам аз да го спавам. Добре, Аз ще еми джъмпам. трябва... Ние с Дойня ще джъмпим. Дай командата, бе. Ще джъмпим ли, аре? Ха-ха-ха! Какво правиш? Лети, маймуна. Нищо, килнах го. Килнах Филипа. Той за мен ще килне. Аре, Кой пуска повишенки, бе? също аз. Гледаш ли са? О, ме кикна, бе! Пип. Някой ме кикна. 10 тени, бе. Сега ще пробвам да направя нещо. Аз съм стрела. Тук има команда Speed. Да. Аз си го направих на 10, а максимума колко е? Ама как пишете спи 10 ли? Да. И как се пише спи 10? Човек, само питаш. Мръзна ми. Що е бомна, бе, човек? Не знам. Да, само малко. Само малко ми пишеше база, защото ме дразниш. Някой махна и гейм мода, ей! Аре, бе. Ей, А кой ми маха геймода, бе? Сеща така. Ти. Не едито. Ай, стигаме. Кил на Свенстейн. И който направи на геймод. Но... умриваш съм си. Свенстейн те направи. Доминик. Ой! Що? Ко ме килна, бе! Не трябва да биеш главния ми тия. Не едито 25 на Свенстейн уби не едито 25. Кой ме уби? Доминик. Направо само се убиваме. Да, някой ме уби, Нерито, бе! нерито. Да се върне. Как гледаш тази команда, бе? Коя е тази команда? Коя? Как гледаш кой е убил? Конзолата. Хората ме гледат как си флайвам на джампа обаче, гей, опа. Гей, бе. Какво, бе? Не, викам на тебе, бе. На майка викам. Аз съм твоята. Аре, бе. Ей. Ти си тук. Видите, оправя. Кой убива Филип? Това е нерито. Player list. Започва с но. Това е нерито, трябва да е. Това е нерито. Това баба, бе. От конзолата баба, човека. Защото иначе трябва да я деопна. Кажете ми как да банваме, аз написам бам. Аз банвам от конзолата, защото иначе трябва да пише още една команда. Аз Кой ме как, запали, бе? Доминик. То даже изписа в чата. Някой просто... Кой ме уби, бе? Секунда. Черек джумпа. Свенстейн. И той си го изяде. Уче! Как ще ти... А, престани да си успеем. Стига много ме дразниш. Добре, ти стига, защото ти ме дразниш.
Но кой започна? Баба ти започна сигурно. Ми да, баба ти бе, тя е професионалист. Ай, стига бе. Кой ме килна? Що ме пусна? Уе! Пусай! Он телепортна тук горе, бе. Как да напали стъпата глава, бе? Лесно. Где бе? Ти си тъп! Кой ме уби, бе? Ти почна. Бивам всичко. Ме умри бе! Не беше той. А кой беше? Аз. Ай, стига бе, кой само пише бе? Гего бе, кой ме само... Вземи тоя. Кой ме бие бе? Кой ме... Вземи този кик. Кой ме кила? Аре, мата, не искам кик. Кой ме кила постоянно бе? Не знам. Гей. Не, не стига Кой? блокни, ще те бавна. Какво? Гей го са бе. Един от тези двамата. Гей го бе, кой ме кила бе, човек? Постоянно. Бе, човек, ще видя конзолата. Не иди то. Окей, бе. Деоп. Добре, хора, аре, чао, после ще правим пак. И аз се оставам. Чак що ми... Еми хора, това може да отклипа, не знам. Его то нерито. Чак. Чакай сега ще направим една шекичка на нерито. Хора, ще направим една шекичка на нерито. Чакайте хора, че само... Ако ме убива бе. Хора, миле. Ало, добри. Знам. Къде има? Аре, кажи само да То сега. Аз от конзолата. Здрасти, Неди. Ти вече трябва да вземеш още една. Искаш ли да 8 левела? За нещо. Аре, кажи само какво. Ами човек, то трябва да се напише още. Може да убия някой, за да го на главата как е кръст. Не, то спанси. Добре бе. Падай. Виж как се казва. Как се взимаха глави бе? Как се взимаха? Абе не, стига бе, престани. Малко престава. Спри се малко. Че няма да помага да оправим тук. Хелпарт нямаме. Аз мога викна един приятел. Аз имам приятели, ма те са не. То с не. Гледам като приятели, ма. Слагам си енчантната глава. И аз я сложа моята енчантна глава. Кой иска да си изстрелва с TNT?
Уху, енчантната глава на бойник. Аз спирам клипа, да знаете, сега ще го спра. Добре. Кое? Аз ще го напиша после в скайпа как е. Добре, Minecraft оцеляване, четворно оцеляване. Майнкрафт четворно. Добре, сега изчакай. Чакай да го спра. Добре, хора, това беше от нас и чао.